Здравейте, благодаря на всички, че дойдохте. Ние с Мария обсъдихме, понеже много често хора, които са завърнат от Америка, идват при нас и имат толкова много впечатления, преживявания и искат да ги споделят по някакъв начин и да ги споделят с нас. И до там. И ние решихме, че ще експериментираме малко, да видим дали може да намерим някакъв форум, вие да споделете с другите, с колегите и други фулбрайтери, които са от различни сфери, от различни науки, различни дисциплини и професии. И да видим какво общо има в наши преживявания, че и аз съм аламна, така че аз разбирам колко е вълнуващо и искаш да споделиш по някакъв начин това преживявание. И така че ние ще се надяваме на вашата обратна връзка след днешното събитие, след партито, който ни очака на края на вечерта, да ни кажете как според вас, нали, как бихме могли да разширяваме това нещо, да го правим по-често, до година пак. И просто това е за нас един експеримент, така че ние сме така отворени към всякакви предложения от вашата страна. Също ще правим запис, да може нашите колеги, студенти и приятели, които не са тук, също и те да споделят този ден с нас. Ще качим в нашия YouTube channel презентациите с вашето съгласие, естествено. И ние сме това да бъде един вид хора да разберат в някакъв достъпен език какво правим и ние като Fulbright общност, какви са най-различни проекти, идеи, изследвания, които ние правим като учени и като професионалисти. Така че много се надяваме днеска да бъде много динамичен ден, да чуваме много различни неща в такъв достъпен език за обща аудитория. Тук изглежда леко страшно, имаме доверие в професор Проykova, така че без да забавям повече. Първи участник е професор Ана Проykova. Тя е преподавател в Софийския университет, в факултет по физика. Тя е председател на Националния съвет по нанотехнологии и тя била стипендиант по програма Fulbright за учени и изследователи през учебната година 94-95 в Чикагския университет. Добър ден на всички! Много ви благодаря, че по случай 20 години от моето завръщане от университета в Чикаго, което стана точно на 30 октомври, аз бях по времената, беше така определено, тогава стипендията беше 9 месечна, аз заминах на 1 януари 95-та и по причини, които бяха логистични, вместо да се върна на 30 септември, се върнах на 30 октомври. Което беше логистично, означава, че имаше работа до завършване, все още имаше пари, университета в Чикаго доплати един месец, така че точно на 30 октомври аз се върнах 95-та година и днес мога да кажа, много ми е приятно, че след 20 години все още имам какво да споделям с вас. Може би съм една от най-първите стипендианти от тези, които тук присъстват. Преди това имало други. Вие нещо като рожден ден ми дадохте възможност да празнувам. Това, което аз днес ще ви покажа, е една комбинация от проекта, който съм правила в Чикаго. Започнах го преди 20 години. И това, което ще се опитам да ви покажа, че началото на този проект все още продължава. Колкото е и да е интересно, защото това е една от най-бурно развиващите се области в света в момента, нанонауките и нанотехнологиите. Това, което започнахме, то се превърна в много голям хит, още в 95-та и 96-та година. И след това бяха създадени паралелно 4 школи по тази тема. Едната вече беше създадена в университета в Чикаго, където аз отидох. Ето това е моето пристигане там. Снимката е правена не на 1 януари, защото вече сме с малко по-летни дрехи, но е правена преди края на май, защото ето този младеж тук, Джон, не знам тук с кое мога да направя стрелката. На моя компютър с едно табло се... ето. Ето този младеж в края на май защити и замина, така че снимката е преди края на май. Това, което ви показвам е... Затова започвам с тази снимка.
За да видите, аз съм теоретичен физик и отидох да правя теория. Самия мой хост, Стивън Бери, е изключително известен. Слава Богу, все още е жив. Ще ви го покажа. Е човек, който винаги е правил фундаментални изследвания и експериментални и теоретични. Нещо, което ние в България много си мечтаем да правим. За съжаление, финансите не ни достигат, за да бъдат така нещата. Но това бяха първите години. Всъщност трябва да ви напомня, че 96-та година беше обявена от Клинтън програмата по нанотехнологии. Тогава милиардите от ядрената физика бяха пренасочени директно с ежегодно субсидиране от по 2 милиарда за правене на тези изследвания във всички направления, теоретични и експериментални. Добре, какво ние започнахме да правим? Започнахме да си задаваме въпроси, ако ние като фундаментални изследователи на атоми поискаме да видим атомите като се организират и образуват клъстер, ето тук, той почва да расте, какви са онези размери, които ние трябва да натрупаме като отделни атоми и кои свойства да изследваме, за да можем изведнъж да кажем, погледнете, стана едно голямо парче материал. Всъщност ние сме наследници на една школа, която е започнала в 60-те години и горе долу до към 75-та година си е задавала този важен въпрос. Кога малкото става голямо, накратко казано? Кога нещо толкова дребно? Защото ще ви покажа, тук си сложих един пръстен, който вече не ми става. Кога едно миниатюрно атомче рубиди може да стане кристал, който да достави удоволствие на хората да го гледат? 10 атома, 100 атома, 10 000 атома? Това бяха тогавашните въпроси. А въпросите, които ние си зададохме и създадохме тази школа, която освен в Америка, аз в България създадох в Франция, в Латинска Америка и в Германия, която се занимава специално с изследване на въпроса кои са онези свойства, които пък точно зависят от размера. За какво става дума? Веднага ще кажа, че ако взема аз 10 атома злато или 20 атома, ние можем да ги правим тези неща с тези лаборатории. Те не са познатия ви метал, който си правите пръстени. Нещо повече, 20 атома от злато са полупроводник, 10 атома са изолатор, нямат метални свойства. Магиите са ежедневни там. И затова аз написах нанонауки и нанотехнологии. Ние не сме нанотехнолози. Общо взето, като заминаха тези младежи в тая лаборатория, нито Стив, нито аз можем да правим нещо в ръцете си. Двамата готвим добре обаче, така че нашите експерименти са добри в друга плоскост. Но ние продължаваме да задаваме различни въпроси, да ви покажа това, което ние в 95-та година бяхме ни от първите групи, които започнаха да използват научната визуализация за научни цели. Един човек беше в Ан Арбър, който е чех по происход, който можех и филм да ви пусна, но да не губя време. Всичките това са отделни молекули с определена симетрия, те могат да се движат, но забележете, при съвсем ниски температури те вече формират определени формички, които приличат на кристалче. И сега веднага ще скоча, това е 95-та година, тогава бяхме направили предсказания какви са кристалните структури, които могат да бъдат получени. И сега, за да направя веднага преход към това, което съм обещала, забележете 2012-та, това е преди 3 години. Снимката, която тук ви показвам, не е наша. Това са 20-те подредени златни атоми, които по предсказания, вижте, това са предсказанията от компютърния модел, тези топчета са направени, а това, което тук седи, е малко не много фокусирано в ъгъла. Това е снимано с един уред, който се нарича силов микроскоп, на английски Atomic Force Microscope. А цветовете, това са цветове, за които аз сега ще ги използвам, за да премина, са договорени между групите
Кой цвят на какво ще отговаря? На по-висока температура, на по-ниска температура? Синьото е като дълбокото море, най-ниска температура. Как изглеждат нещата? Тоест цветовете, освен че ни дават красотата и възможността да разберем какво се случва, те ни дават директно информация, след като ви разкажа кой цвят на какво отговаря, че това, което е най-ярко жълто, е най-топло, това, което е най-тъмно-синьо, е най-студено. Тоест вие като погледнете тази картина, казвате: ей, тук колко се е загряло. Няма нужда даже да сте учили фундаментална физика, след като съм ви казала съответствието. Това, което ние използваме, е нещо, което в училище всеки от вас е учил, нарича се спектъра на електромагнитното поле. Видимата светлина е една много малка тясна част. Ето от тук до тук, след това започва ултравиолет и вървим там към рентгенови лъчи, а пък ето тук е топлото. Дето цяла зима мечтаем за него. Това е инфрачервената светлина, която ние вече наричаме светлина, но ние вече не я виждаме, но я усещаме, защото това е топлото, дето на мене ми го няма. Но от друга страна, забележете, магията на цветовете и на светлината е нещо, което ни позволи точно в същата тая 2012 година. Аз по това време бях член на Изпълнителния съвет на Европейското физическо дружество, да предложим на ЮНЕСКО 2015 година да бъде годината на светлината. След едногодишни преговори, това е факт. И всъщност, аз още едно нещо ще покажа от нашите изследвания. Ние започнахме тогава все по-активно да демонстрираме с научните си изследвания как светлината може да бъде използвана като научна информация, освен да бъде и красиво. Това, което виждате тук, е производство на моята група, която е, всичките са такива като мен, теоретични физици. Ние правиме модели на взаимодействие между различни атоми. Тук са въглеродни атоми, които са направили една въглеродна тръба и ние започваме да я усукваме с определени полета, математично, вкарваме ги в компютри и ето тук вижте, червеното е най-топлата точка, т.е. там напрежението е най-голямо. Там, където е синьо, тръбата е все още студена. Ето скалата отстрани е показана. Показана съответства, можете да видите какви са енергиите, т.е. температурите. И това става един цял нов дял на науката, в която вие правите, така се нарича Scientific Visualization, и става все по-интересна за младежите, които имат и артистични способности, защото понякога е скучно да гледате нашите формули и аз даже нито една не съм написала. Ще ви кажа защо. Но така им става все по-интересно и те имат свои идеи, като погледнат какво трябва да се случи. И сега вече сме в годината на светлината, 2015-та. И това, което аз ви показвах като цветове, като регламент, все едно наш, на това доколко температурата на един материал е висока или ниска са цветовете, това, което тук ви показвам, е снимка на устройства, които се наричат лазери. Лазер е съкръщение. Това е Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Но ние всички знаем лазерите. Аз тук даже си бях поръчала едно да си светя. Всъщност това, което е новото, лазерите не са съвсем нови, след малко ще ви го покажа, това са устройства, както виждате, всеки един излъчва определена дължина на вълната. Тоест, той е спектър, който ви го бях показала преди малко. Тук съм се опитала да го видите, направен вече от лилавото до червеното, колкото съм могла да намеря композиция, как изглежда спектъра всеки по-отделно. Значи всеки лазер излъчва един определен цвят, ние го наричаме монохроматична светлина. Огромни възможности се разкриха с ето този материал, който ние го наричаме нанофотонни кристали. А фотона е просто, това е думичка, която показва, че има квант светлина. Няма да ви изнасям лекция по въпроса, но това е, фотона е парченце светлина. И сега нещо, което вече вие го виждате зад колите, това са светодиоди, които излъчват, ето каквито са светлините тук, синьото малко лилавее. Всъщност тези диоди са още от времето, когато те бяха големи. Всеки един от тези е 5 мм, т.е. половината на моя нокът.
Сега в чантата ми е компютъра, после като си говорим ще видите, има едни миниатюрни точици отстрани, които показват, значи това е 5 мм, новите диодчета, които са монтирани в тези компютри, са една десета от милиметъра. Значи милиметъра е 1 см разделено на 10 и още на 10 го разделете и това е вътре индикатора за светлината. Тоест ние вече много сме напреднали и да ви върна там, откъдето почнахме. Сегашните нанофотонни кристали са по размер на нашите атомни кристали, клъстери, които ние правихме през 1955 година. Значи за 20 години от фантасмагорична теория, ние вече си ги носим по чантите цялото това производство. Света върви добре. Това, което тук виждате, е точно демонстрация на това, което ние питахме на времето. Какво размера може да определи просто един и същи материал, но с различен размер, какво ще се получи? Новия обект, който вече в физиката и в индустрията се използва, са квантови точки, но квантовите точки не са нищо повече от един затвор за електроните. На английски казваме confinement, но това е затвор. И всъщност излиза, че колкото ви е затвора, колкото може да затвори, един и същи материал е тук, вие имате различни цветове. Тоест, ние демонстрираме как цветовете се променят само с това, че вие слагате едно или друго количество, така геометрично затворено. Колоидните химици не са изненадани изобщо, защото те знаят от повече от 50 години, че когато имат колоидни, имат такива разтвори на злато-сребро, имат различни цветове. Тук интересното е, че няма никакъв разтвор. Това е чист материал и само квантово го ограничавате. Тоест, затваряте човека, той става и той с различни цветове. Ама да не навлизам в тая тема, но може да си представите, само ви давам идея. Ето и Международната година на светлината. Тя вече изтича. Можем да кажем, че Фулбрайтовата отворена сказка, както на български се е казвала тази дума преди 100 години, е един хубав завършък. Ще има още една конференция, на която ви каня на 27 и 28 ноември. Това е нашата традиционна конференция по нанонауки и нанотехнологии. Ще бъде в ХТИ и там ще има още два доклада, които са вече професионално насочени за светлината и как наноразмерното състояние генерира. И тук да ви кажа как нещата не свършват. Това е същия Стив Бери, 2014 година със съпругата си на остров Брюни, това е Хърватска, където течеше конференция, организирана от университета в Загреб. Това е една от най-дълго живущите конференции на този остров и тя миналата година беше посветена на самоорганизация на материята. Та ние малко, всъщност ние с него се познаваме от 92-а година, така че 20-те години ги празнувахме в 2012-та. И тук ние се виждаме, това е малко след доклада, това е неговата съпруга, това съм аз, отзад там е малкия ми син, който също беше в Чикаго на времето, пораснал, значи малкия син, вече един голям мъж, с което всъщност ви показвам, че никога не свърши моят Фулбрайтов проект. Той още е жив. И аз за това бих искала да благодаря на програмата. Това е вече една абстракция, защото сега Родела и Мария са, Анжела и Мария са представители на тая програма, на която аз наистина благодаря за научно сътрудничество с американския екип. И аз 98-ма година заминах за Сиатъл. След като се върнах тук, както трябваше да се върна, постоях и се върнах в Сиатъл е Вашингтон университи, университи в Вашингтон. Там беше в Institute of Nuclear Research. Изкарах два семестъра. След това пак се върнах в Чикаго, защото ние печелихме един голям колаборативен грант, който ни подкрепеше сътрудничеството 99-та до 2003-та, 4 години. Наистина благодаря за прекрасна музика. Ходили сме и на концерти в Бокстън и в Чикаго. Безценни приятелства. Аз мисля, че това мога много така да се развълнувам от това, като почна да ги изброявам. И една продължителна международна кариера, която аз абсолютно еднозначно корелирам с тази програма. И за тези хора, които отскоро идват, мога да им кажа, че това е голям трамплин. Стига човек да не го изпусне.
благодаря на вас за вниманието, а тази последна картинка е комбинация от цветове и от най-модния материал в момента в света. Казва се графен. Това е този лист. Ние обаче не гледаме перфектния графен, а такъв с дубки. Ето отново тук червеното по средата. Така че, като погледнете там по нашите страници, които бяха дадени, може да видите непрекъснато какво произвеждаме. Благодаря ви.